Добре дошли отново. Продължаваме нататък с следващата ни тема. На 25 януари се очаква Движението България без цензура да се учреди като партия. Тя ще носи същото име. Сега при нас са Стефан Кенов, Ангел Славчев и Дяко Дяков. От тях ще разберем повече за бъдещата партия. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Кой ще започне? С какво новата партия ще е различна от всички останали партии в България? Позволите ми да започна. Пред конгрес сме. На 25-ти в крайна сметка ще завърши административната процедура, по която инициативният комитет, който насрочи конгреса, обяви датата в зала номер 1 на НДК на 25-ти от 12 часа ще започне учредителния конгрес на политическа партия България без цензура. С какво тя ще е по-различна от всички правени до сега? През последните 10 години партиите, които се раждаха, бяха лидерски партии. Един човек, който назначава целия си числен състав, назначава общински, областни координатори и в крайна сметка спуска едни хора от София, които хората не познават по места. Това, което господин Бареков и ние искаме да направим, е да направим една истинска партия. Партия на хората, партия на народа, които сами да се организират, да се изберат сами общинските председатели, своите местни областни лидери и една партия с много силно национално ръководство, което да идва от регионите. Проекта на устава гласи, че Националният съвет ще се казва Национален съвет на регионите. Това е най-големият орган на партията, в който около 3/4 ще бъдат преки представители, избрани на областни съвети, който ще даде така пълна власт на местните организации да участват в най-важния орган на партията. Искате да кажете, че по-голямата част от решенията ще бъдат колективни, а не еднолични, така ли? Това е целта на целият този устав, който сме подготвили преди конгреса. Лидерът, който сега ни водеше в гражданското движение, Николай Бареков, искаше да се даде максимална свобода на хората, максимална свобода на членовете, те да вземат решенията, защото никой устав не може да спаси един провалил се лидер. Но с един устав, който се дава власт само на един човек в една партия, може да го пропастиш цяла организация, както бе стана с госпожа Кунева. Вие обикаляте страната, срещате се с хората, виждаме и от снимките, които са зад вас на стената. Какво ви казват? Кои са най-често техните оплаквания? Само исках да допълня, че на 25-ти ние създаваме една проевропейска центристка партия, която е обърната изцяло към проблемите на хората. Иначе искането на хората, те са едни и същи. Ние ги чуваме всеки ден на всички различни населени места. Примерно хората искат данък солидарност. По-богатите хора да плащат по-високи данъци. Хората искат борба с монополите. Хората искат антимонополно законодателство. Хората искат да се намали броя на народните представители на 120. Хората искат да отпаднат субсидиите на политическите партии. Тъй като не е нормално в период на тежка икономическа криза партиите разполагат с по 20-30 милиона, примерно както са ГЕРБ, БСП и ДПС. Хората искат много неща, но за съжаление политиците се правят, че не ги чуват, тъй като нямат ясна изразена политическа воля да се справят с тези тежки проблеми. А проблеми са наистина много. В момента сме свидетели на тежка демографска криза, високи нива на безработица и най-ниски доходи в Европейския съюз. България е в момента най-бедната държава в Европейския съюз, с изключително ниски доходи. На гражданите и на пенсионерите. Казахте, че партията ще е центристка. Откъде ще дърпате гласове? Защото ето сега, например, виждаме и ново движение на господин Първанов. Те без притесняват, че ги цепат. Допълнително се появяват какви ли не организации и партии. Къде ще търсите гласоподаватели? Ние не търсиме, те идват при нас. Ние обединяваме хората. Обикаляйки цялата страна и с Николай Бареков и ние самостоятелно. Хората идват при нас и виждат в нас един шанс в момента България наистина да се обърне към своите граждани, т.е. те да водят достоен живот в собствената си държава. Не да взимат 120 лева пенсия. И това е нашата задача. Ние сме обединителите в момента, затова сме в център. Нито сме вляво, нито сме вдясно, стига сме се деляли, няма ляво, няма дясно в момента. Видимо е, че това не работи. Затова обединяваме хората и даваме конкретни решения. Имаме огромен научен ресурс зад нас от професори, доценти, с които изработваме нашите програми, нашите политики. Разработваме секторни групи. В момента една от най-големите ни групи е антимонополната. Работиме върху наш проект за антимонополно законодателство. И ще върнем наистина държавата, ще върнем на хората и нашите баби и дядовци да водят достоен живот. Аз нищо повече не искам. Искам моите деца
да живеят достойно в тази държава и баба и дядо, където са работили и си изградили тази държава, да живеят достойно в страните си. Нищо повече. Това е нашата задача. Но обединяваме хората и виждайки какво е по цялата страна, само ще ви дам един кратък пример от село Баните. Бях преди месец там, в Смолянско. Местните старейшини се бяха събрали така, и им казаха следното: момчета, вярваме ви, ще ви подкрепим, обаче ако ни излъжете, на вас няма да простим. Ако простихме на другите, на вас няма да ви простим. Това исках да попитам. Ще ви повярват ли хората, тъй като хората наистина са отчаяни, вече са вярвали, давали се доверие? Казахте за лидери. Със сигурност през последните години се появяваха много лидерски партии. Вярваха на много хора. Ще ги убедите ли да повярват и на вас? Ние в момента сме реално единствената алтернатива, тъй като хората са изморени от традиционните партии, партиите на прехода, които са виновни за този провал, този 24 годишен период на безвремие, в които хората вече не вярват на политиците. Има огромна бездна между политическия елит и гражданското общество, затова хората не гласуват. Как очаквате хора с доходи от 150 лева да гласуват на европейските избори за евродепутати, които ще получават 20 000 евро заплата? Затова ние сме единствената алтернатива за момента. Други няма да ничат някои скелети от гардероба, които хората няма да припознаят в никакъв случай. И другото, което е много важно на този въпрос. Ние тръгнахме отдолу нагоре. Ние не сме спуснати отгоре от някои назначения. Ние се родихме по площадите, на пешеходната пътека пред Министерството на икономиката, когато правихме първите протести срещу шистовия газ. След това продължихме срещу монополната енергетика и така нататък, и горивата. Ние обединяваме различни сдружения и организации. Има наплив от различни партии, които се разпадат, включая старото СДС, на Кунева, НДСВ, РЗС. Огромен интерес към нашата бъдеща вече организация, която на 25-ти, пак повтаряме, в събота. Кой очаквате да присъства? Ще има интересни международни гости, но това да го оставим като изненада за конгреса. Може да открехнете леко но завест. се родихме, вижте, най-важното, че се родихме по площадите на България и сме там при хората. Докато да сте чули Кунева или Станишев да ходят при хората да ги питат какви са им проблемите и да тръгнат да им ги решат. Станишев си докарва хората тук, няма нужда той да ходи до там. Ние сме при хората. Това е разликата. Затова ние не само имаме надеждата, ние вярваме, че ще променим България. И за това обединяваме хората. Добре, къде се срещат, вие говорите постоянно за граждански контрол, къде се среща граждански контрол и политиката, политическите партии? Аз съм един от носителите на идеята за граждански контрол и моята най-важна задача и кауза е да го внеса в бъдещото управление на държавата. Да има прозрачност в взимането на решенията, да няма тези задкулисни игри, да може гражданското общество да участва активно в политиката на България, не само да седи като, да не използвам нарицателни думи, но да седи отвън и да си лае. Ама то никой не го допуска вътре. Само ще ви дам един конкретен пример. Разработихме концепция за обществен надзорен съвет с право на вето в ДКЕВР. Господин Орешарски най-категорично ми отказа в очите. Каза, докато аз съм премиер, това няма да се случи. С какъв мотив? Щели сме да спреме работата на ДКЕВР. Не искахме прозрачност, след много отлагащо вето по време на процедурата, когато решат да ни вдигнат цената на тока, ние да кажем стоп, айде сега се аргументирайте защо я дигате. Защо трите ЕРП-та са ви дали такива големи суми и разходи, да видим откъде са тези договори. И прозрачност, защото когато го направим това вето, като кажем искаме вето върху това решение, всичките медии ще дойдат да питат какво се случва. А сега се взимат едни решения на тъмно и никой не знае за какво става въпрос. Добре. Желаем ви успех на 25 януари. Ще проследим каним ви най-официално и вие да присъствате. Благодарим. Благодарим. Ще видим събота.